Патриарха Болгарского и Святейший Болгарский Синод, со священным им клиром и богохраниму их паствею, бессвященнический, дьяконский, монашеский чин, да поменет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Весь благочестивый православный болгарский народ, правительствующий секреты христолюбивое войство, да поменет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Архиерейство Твое, да поменет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженно почивших и преснопамятных православных царей болгарских, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех православных вождей воинов, падших на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего, да поменет Господь Бог во Царстве Своем, блаженно почивших екзархов болгарских Артима, Иосифа и Стефана, блаженно почивших патриархов болгарских Кирилла и Максима, и всех от века почивших архиереев Симеона, Иосифа, Кирилла, архиереев, иереев, дьяконов, монахов и православных християн, да поменет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Титоров, приложников, дарителей, благоукрасителей святаго храма сего, предстоятеля, священнослужителей, настоятелей, всех труждающихся, поющих и служащих во святем храме сем, да поменет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Вас и всех благочестивых и православных християн, да поменет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Икономство, протоиерейство, священно монашество, иерейство, священнодейство,
всякога сега и винаги, и во веки веков. Господи, който благославяш уния, които те благославят и освещаваш уния, които се надяват на Тебе. Спаси народа си и благослови наследството си. Запази членовете на Твоята църква. Освети тия, които обичат благолепието на Твоя дом. Ти ги постави с Твоята божествена сила и не остави нас, които се уповаваме на Тебе. Дай мир на Твоя свят, на Твоите църкви, на свещениците на нашия български народ, на воинството и на всички Твои люди. Защото всяко добро деяние и всеки съвършен дар иде отгоре, слизайки от Тебе, Отца на светлината. И на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега и винаги во веки веков. Буди ме, Господне, благословено от нина и до века. Того благодатью человеколюбия всегда ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Воскреси из мертвых, Христос истинный Бог наш, молитва и пречистые, препрошие, святие Своя Матери, святых славных и всехвалных апостол, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных Отец наших, святых равноапостолов, славоболгарских просветителей Методия и Кирилла, святого благоверного царя Бориса, и же во святого отца нашего Климента, архиепископа Огрецкого чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна, прослужителя Римского чудотворца, и же во святого отца нашего Атанасия, архиепископа Александрийского, и святого преподобного мученика Прокопия Варненского, святых и праведников Отец Иоакима и Ади, и же во святых отца нашего Теодота, епископа Кизического, и же и память Божия, и память совершая, и всех святых помилуйте, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Ваше Всеблаговейство, уважаемый Отец, председател на църковното настоятелство на този старинен великан храм, всечестни отци, обични Господа, братя и сестри, не случайно светите древни пророци в
възвестиха чрез устата на малкия пророк Иона и на сти пророк и цар Давид и на сти пророк Натан един зов към покаяние в Стария Завет, който беше възприет от честния славен пророк, предтеча и кръстител Господен Йоан, който своята проповед възвести: покайте се, защото се приближи Царството Небесно. И Богочовекът Христос започна земната си проповед именно с този призив: покайте се и вярвайте в Евангелието. В този зов към покаяние ние разбираме, че се призоваваме в тези дни в настъпването на Светата Четиридесетница и в тази неделя Сиропусна да извършим едно велико дело, без което няма да може да започне нашия покаянен подвиг, който неминуемо е свързан с очищението, а чрез очищението да достигнем и спасение на всички нас. Затова и някога в точно този момент, важен в обръщането на човека и неговото покаяние, всеки един грешник бе приет от Спасителя Христос и каещата се грешница не бе отхвърлена, и разбойника със своето покаяние вече прикован на кръста и той наследи Царството Небесно, и свети апостол Петър, който 3 пъти се отрече от Христа, чрез своето покаяние, изправене и очищение, отново се възстанови в апостолския лик. Колко повече за нас, пък, които сме доста по-далеч по дела и по живот от светите апостоли и учениците Христови, но сме техни последователи, трябва да изпълним едно същностно нещо преди да започнем подвига, и то е да простим на човечите съгрешения. Това не е някаква измислена заповед или повеля, просто дадена така, а това сама по себе си представлява евангелска повеля, защото в днешното Свето Евангелие ясно се изрече: ако не простите на човеците съгрешенията им, и вам няма да прости Небесният ви Отец. Ако простите на човеците съгрешенията им, и Небесният Отец ще ви прости съгрешенията. Или Господната молитва, която възвестяваме всеки път и в личното си правило, и в общественото богослужение, изразява именно тази наша нагласа да простим искрено от сърце онова, което са прегрешили спрямо нас, нашите ближни. Свети апостол Павел ясно изразява посланието си до Галатяни един прекрасен текст: понасяйте един други му теготите си. А в посланието си към римските християни не случайно каза: този, който люби брата си, изпълнил е закона. Следователно, онова, за което си спомняме в тази неделя, е за светия праотец Адам и за онова райско блаженство, което той наследи с Ева, когато бяха в непосредствената близост до Бога и когато Бог общуваше с тях и им зачете напълно свободната човешка воля и ги призова в онзи миг благодатен те да живеят праведно, благочестиво, с дълбоко чувство на проникновение, за да могат да виждат кой е срещу тях, за да могат да дават название на всичката твар. Но имаше едно нещо, което те не спазиха. Те вкусиха, въпреки Божия съвет, от плодовете на дървото за познаване добро и зло, което не трябваше да правят.
И всъщност злото влезе в човека, а колко по-добре беше да не го познава човек. И всичко оттам нататък се промени. И именно нарушаване на тая първа заповед за поста, т.е. нещичко човек да не стори, да не вкуси от едно дърво поне, едно единствено, а да яде от дървото на живота, не спази човека, въпреки свободата на свободната си воля. И оттам насетне трябваше да очакваме втория Адам, Господ Исус Христос. След като вратите райски бяха затворени за Адам, той да ги отвори като наш изкупител. И това се случва и ние го чувстваме и се подготвяме точно чрез подвига на покаянието, очищението и прошката да приемем нашата земна и небесна Пасха, така както споменът на еврейския народ и освобождаването му от робство беше в смисъла на Стария Завет, юдейската Пасха, но тук призоваването да станем нова твар и освобождението си от греха и от горящия пламък на греха и от това вещество, което го запалва най-много и което ни отделя от човека Христос, да ограничим този пламък. Настъпват свещени мигове, в които всеки един от нас в тази вечер ще трябва спокойно да пристъпи и да поиска прошка от своя ближен. Всички свети отци са свидетелствали с живота си